медийното партньорство на Българското национално радио. Лятото с програма Христо Ботев и с въпроса сега на къде продължава от петък към петък. Полезно е да знаете, че от днес до 15 септември се спира движението на тежкотоварни камиони над 12 тона от Слънчев бряг до пътен възел Бургас-Север. Обходният маршрут е Тънково, Каблешково, пътен възел Бургас-Север и обратно. Мярката се налага заради безопасността на морските курорти. Какво става? На хумора и сатирата Габровка започва пътешествие и гостуват морското казино. Габровска сметка, т.е. карикатурна Борис Димовски. Около понеделник ще започне празник на изкуствата, духовността, здравето и красотата. В Царево за фестивал на изкуствата Арт Поток. Ако сте в София, не пропускайте в Националната художествена галерия Величков и на Димитър Казаков Нерон. В столичната галерия Сезони с голям успех преминава изложбата на Алла и Чавдар Георгиеви, Анатолий Станкулов, Илиян Савков, Христо Комарницки и още веднъж името на Чавдар Николов. Толкова интересна изложба, за която казват, че дай Боже повече художници да си наточат четката и да я използват като шпага в това изкуство. Изложбата ще продължи до 25 юли. Кой, на къде и защо? Вариации на тема кулинарни маршрути. От 18 юли в Шанхай ще започнат празници на българското кисело мляко. Идеята е на китайската млечна компания, която произвежда кисело мляко по рецепта от родопското село Момчиловци. Рекламата за българското кисело мляко, която се излъчва в Китай,